Нямам време за нищо. Всичко се случва много трудно. Няма лесни неща. Трябва много да работиш, за да изкараш пари. Чували ли сте това? И аз съм ги чувала, и аз съм ги казвала. Това са ограничаващите вярвания. Ограничаващите вярвания са неща, които ние сме научили, чули от някъде. Израснали сме с тях. И просто това е станало наше вярване. Ние вярваме в това и това отразяваме навън. Когато го повтаряш постоянно, то става твоя истина. И ти виждаш света по този начин. И за теб няма други начини. За теб винаги ще е трудно, за теб винаги няма да има време и всичко ще става по най-трудния начин. Когато започнеш да мислиш по другият начин, че имаш време за всичко, че нещата се случват с лекота при теб и всички други ограничаващи вярвания, които ти имаш, ги направиш в положителен вариант и си ги повтаряш постоянно, тогава ще видиш промяната в собствения си живот. Не ми вярвай, опитай го, защото аз го направих и работи. И не само при мен, а при хиляди хора, които го правят. Така че пробвайте да направите поне едно от вашите ограничаващи вярвания. Напишете си го на един лист, напишете си всъщност промяната, положителната, примерно да кажем от нямам време за нищо, си напишете аз имам време за всичко. След това си напишете това вярно ли е, в смисъл винаги ли е така или при всички ли се случва така. Може би има хора, които имат време за всичко. Защото аз познавам хора, както и себе си, които намират време за абсолютно всичко. И всички имаме 24 часа за деня, нали така? Така че, щом един човек може да го направи, защо не и ти? Това е много хубаво да си намерите някакъв довод, някакъв пример, който да ви покаже, ето, при този човек се е получило, значи и при мен може да се получи. И това да ви е стимула. И след това си намирайте доказателства всеки ден. Така ще научите вашия мозък да търси всъщност решенията, да търси лесния начин, да търси това, което на вас ви се иска. При всяко едно ограничаващо вярване това действа. Техниката се нарича рефрейминг, т.е. ти променяш